Здравейте, приятели! Днес ще погледнем този педал за управление на... Това е микромотор зъботехнически. Ето го. Маратон е ръкохватката. Управляващия блок е американски, на 110 волта дори работи. Това нещо е точно с тази цел, да понижи напрежението. Та проблема на този педал, звучи обидно, но неото не е педали. Това е. Този педал работи когато си иска. Сега в момента не работи. Аз знам къде е проблема. Има вътре един, сега много набързо ще ви покажа. Така се разглобява. Значи първо тук има едно малко лимбушче, което аз даже миналия път май не съм го затегнал. Чудесно. Вади се оста. Стигаме до вътрешната част. Това е вариабилността. Потенциометър плъзгащ. Но проблема е тук. В този включвател. Изключвател по-скоро. Всъщност да, ето. Тук има едно малко пинче, бутонче, което не се вижда добре. Ще опитам малко светлина да му дам. Това малко бутонче, ето го почна да излиза. Има нещо лепкаво вътре, някаква лепкава смазка. Ето и мотора почна да тръгва. Така. Това му е проблема по принцип. Чистил съм го с спирт. Не изкарва много време. Сега мисля да направя следната операция. Ще го пусна в ултразвуковата ваничка, цял бутона както е, без да го разглобявам. И ще видим какво ще се получи. Така. Се опитам да действам бързо, за да не става клипа прекалено дълъг. Дори няма да му разпоявам проводниците. Директно ще го пусна вътре във ваничката. Това не е обаче най-подходящата ответка. Знаете, че аз съм фен на Parkside. Това е много хубава тяхна машинка. Втора ми е. Първата я щупих. Зорлене напънах. Щупи са едно зъбно колело в редуктора. Така. Това нещо с все кабелите ще го топна във ваничката с спирт. Сега ето бутона. Някой път действа, някой път остава вътре. Така. Ваничката. Чуваме. Спирт ще сложа в тази ваничка. Хората казват, че тези ванички трябва да се ползват с специален разтвор и така нататък. Аз съм я ползвал с вода, с спирт и с бензин. Нали, като във водата съм слагал нещо препарат някакъв за съдове, да кажем, например. Така, така ще стои това, няма да му затварям капака. Включвам го на най-дългата програма, която в моя случай, ето е ваничката, да видите каква е. Най-дългата програма е 480 секунди, което е, като бих го сметнал. И така. Сега ще се пътим Ето ме отново. Успях да го почиста на ултразвуковата ваничка. Това е. Сега сглобяваме. Ето вижда се, че вече няма проблеми с задържането, с залепването. Тук имаше една
специална смазка, леплива, която действа като амортизация, като амортисьор на цялата тази механика, за да няма рязки движения, да става малко по-плавно. Като мед беше смазката. И понеже аз съм много изобретателен, реших, че ще сложа мед, защото нямам такава смазка. И проблема се появи всъщност след като аз сложих този мед. И сега месеци наред се опитвам да се отърва от него. Той е влезнал навътре и правиш този проблем, който ви казах с бутончето. Надявам се след това почистване, дълбоко почистване с ултразвук и спирт, се надявам, че е извадило всичко вътре от вътрешността на копчето, бутончето. Грешното получи. И се надявам, че вече ще забравим за този проблем. Един път за винаги. Така. Защото аз с тази машина работя всеки ден с микромотора. И това много ме изнервя. Натискам педала, чакам да се отлепи. Ние можем да го тестваме без да го затварям. Сега ще включа машината. Ето я. И да, то не се вижда много. Сега действа, да видим, нали, след известно време. Добре, това е за тази машина. Имам още доста неща да ви показвам. Приготвил съм тук, както ви казах, това е втората ми такава машинка. Ето я първата, нали, част от нея. И това е доста здрав редуктор. А това е много добре изпълнено и много добре работещо управление. С зареждане на батерията, светодиодче, индикация за заряд на батерията. Сега чуденето е какво да измайсторя от това нещо, от остатъците. Ето е тук и машинката за постригване, която вчера ви показах. Приготвил съм. Някъде съм приготвил, къде ето е батерията от вейпа. Още една такава батерия в паралел и това нещо ще стане